чисто за нещо по-добро. И един ден да стане черен клон. Вазко. Лесно, на базата на доверие, на базата на стискане на ръката и всички сме близки, независимо от това дали реално сме си говорили някакви след тази зала. Браво, Вазко! Голямо благодаря на Боми и на Влади, защото те са ме бутни през цялото време. От самото начало, след си Сашо и Иванката, с които реално сме спирали и също много пъти са ме мотивирали с стримера си. Благодаря на всички останали, които водят тренировки и помагат на вас да се изграждате по-добри джиу-джитсу хора. И естествено, благодаря на Кайотера за това, че да създаде като рамка, като как кажа, една академия, която има ясна цел и посока, в която се движим, не смехно отличим. Това се усеща много. Знаме го от самото начало, разликата ви трябва да сравним. Боря го каза много добре, сините плани, които бяха, които сме били ние всичките, няма нищо общо с това, което днес за хората, които не взеха сини плани. Вие знаете спорта по-добре, познавате го по-структурирано и със сигурно ще бъдете един ден по-добри плани от това, което сме ние днес. Но пък ние обещаваме да не спираме, за да не стигнете никога.